Поредното сериозно испитание предстои пред футболистите на Добруджа в първенството на сегашната В група, гостуване на Две могили, чийто отбор се смята за сателит на русенският Дунав, който все още води ожесточена битка именно с жълто-зелените за първото място, което дава промоция в професионалният футбол. За капак на всичко това, двама от опитните футболисти на Радослав Вардоров, които са и титуляри, ще отсъстват за Добруджа заради наказание от мача в Русе. Това са защитникът Борислав Илиев и колегата му в отбраната Ангел Маджиров. От Добричкия щаб оповестиха за пореден път, че са наясно, че срещу тях всеки един отбор, който излиза, ще бъде стимулиран с близо 10 000 лева отборна премия, за да се опита да спре Добруджа. Това не го приемам за нормално, каза техническия директор Светослав Петров, но какво да се прави, ние сме длъжни да се съобразяваме с футболната обстановка в нас и да играем, излизаме само и единствено за победа. Вече свикнахме отборите да играят ва-банк срещу нас. Да са живи и здрави от Дунав Русе, ние ще продължим с чисто футболни средства да се търсим за връщането в Б група. Завърши коментара си за Добруджа днес, клубният бос.